С поредното постижение се похвалиха от езикова гимназия доктор Иван Богоров. Две от осмокласничките там, София Тончева и Яница Данчева, спечелиха безплатно явяване на тест на TOEFL Junior, след като се представиха успешно в конкурс за есе на английски език. Надпреварата е била организирана от Американско-Европейският съюз за образование и издателството, което подготвя осмокласниците в паралелки с интензивно изучаване на английски език. Темата на есето е била «Трябва ли учениците да имат кредитни карти?», а двете Димитров грачанки и момиче от Харманли са единствените победители в конкурса от Хасковска област. Нашите ученици участваха на конкурса и две от ученичките, които изпратиха есета, спечелиха. София Тончева едната и Яница Данчева е другата. Те печелят безплатно явяване на TOEFL Junior, който ще се проведе на 23 юни в Велико Търново, в университета, и имат шанса сами да проверят знанията си. Изпита е много скъп, малко родители могат да си го позволят, така че те имат една възможност да сравнят собствените си знания с ученици от цяла България. Най-хубавото е, че две мои ученички, аз чувствам изключително горда с това нещо, и са спечелили този конкурс, и още повече, че няма други победители в Димитровград и Хасково. Още по-горда се чувствам от това и не съм много щастлива, и благодаря на тях, че те се включиха с желание и мотивираност да работим. Много приятно се изненадах, когато ми се обадиха и ми казаха, че съм се класирала. Не очаквах, и като видях списъците, наистина от Димитровград са само 2 човека, даже няма никой в Хасково.